И коста хора, аз съм Фокси, тук с мен е Коко. И днеска пак играем Паладин, с този път съм с Макола. И още не сме почнали. Ще играем с Payload. И специално за Ники Желясков или по-скоро за SpeedyX. Виж какво съм ти написал на коментар на последния клип и ми отговори Пълса. Не е гадно. То е предложение. Излизам и ме убиват. Що обреза? Ми те навсякъде кемпят, човек, как няма да убият. Ага. Кемпят. И хора, вече спирам да се хейтя с когото е било, защото това е много тъпо. Човек не знаеш, той е... Чакай, не бъдна много името. Не успях да го дръпна. То как скача, бе? Не знам, аз съм 2-0. И... Аре бе, само на 19% не е ужас. Добре. Дабъл кил. Пуснах си шелда. И да. Къде се купя? Ники наистина го виж това. Не е хейт. Той няма на къде да ми избяга. Мале, не успях да го дръпна, ужас. Пет 0 съм. И мисля, че този път звука на играта се чува, за разлика от миналия. И колко би трябвало да се чува по-добре? Yes! Оби бампкин. За сега изи. И утре най-вероятно ще има клипче на компетитив. И вече постепенно почвам пак да се засилвам с качването. То как скача, бе? Не знам как скачам, аз се измъкнах много брутално. Седем 0 съм. Колко? 7-0. Пусна улт. Той аз имам улт, аз му им разкажа играта сега. Ще пускам улт, бягайте. Какво? Гачи плея направих тук, човек. И за малко да я взема. 10-1. Yes! Сякаш ми трябваше малко демидж. Той айтъм ще ми даде демидж. Две съм го направил, тъй че. Но ма кеф как крещят в тази игра. То как го взе. Коко? Тъс отзади ще я бим ли? Не, тя избяга като... С гранатата на промо. И... понеже утре ми свършва бана на CS. Дръпнах ви го, моля ви! Не успяхте. Кой беше тук при мене? Не видях. Чакай да се взема и... нямам пари. Да. И да, напишете в коментарите кой искате да играя. Имаше един коментар за Андрокс, но...
Не мога да го играя. Толкова кара, количката си. Какво прави? Всички са върху количката. Аре бе, тъпия. Колко обърни се и ми хилпни? Аре бе, Коко! Що е бък с тая помпа, много ма нерви. Имам ли пари? Йо. Give your king a big hug. Бомб Кинга пусна лут. Бъди се от Бомб Кинг, че бая играй. Виждам. Let's make this interesting. Майко на 5 кръв съм. Сега... Кой? Сега ще пристигна поне малко по-бързо. Имам пак лут. Колко? Там ли си? А? Да, чай, тук оня скункс ма би. Пип май се казва. Пип ли? Я да видя. Да, Пип се казва. 30 seconds remaining. Target locked. Here's the wind-up. Enemy killing spree. Стъннаха ма Рип. Не е Рип. Да, Рип е. 15 seconds remaining. Или пак не е. You challenge my core? 10, 9, 8, Или пак е. 6, 5, 4, 3, enemy 2, 1. Not yet. На колко му 65%? На колко закарахме, бе? Охо, GG. Все пак. Първи айтъм. Вземи си първи айтъм там с уни конче да си буснеш коня. Да идем по-бързо до тях да ги изтрепим. А така. Тръгна ли? Да бе, за тебе съм точно. Откъде? Ела тук с мене. Тук ще навидят. 5, Тук е най-доброто място. 3, 2, 1. А, Stop the payload. аз искам да видя някой да го дръпна просто. Имам план. Искам да се пробвам нещо с Макола. Но не съм сигурен дали ще стане. Откъде бомбки? Той човека знае как да играе. Това дали ще стане? Не става. Аз ще опитам едно нещо да направя с това Макола. Нещо като комбо да го нарека. То сам при мамка ли е, бе? И тя вече на 23% го закара. Да, получи се комбото. Ей, за малко да убия Пипа, човек. Не знам колко беше, но бяха много. Килт хил, не. Килт хил, да. Колко кила си, бе? Enemy killing spree. А? Ако? Колко кила си? 15. И да, имам скин на оръжието. Купих се за 4700. Enemy killing spree.
Ела бе, ти си на малко хилт поне. Колкото? Аз съм на 5400. 21 кило имам. Фак. Не, то как ми се изпречи. Убият ме. Еми. Значи не може да направи човек. И може би ще направим още една. Топ ли Иво? Congratulations! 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 Тук даже не помня какво направих човек. Тук двама ги взех, бе. Не, тук няколко ги взех. Трима. Да, Да, 4 трима. обаче, той не го показа. Да, 4 може. Да, най-вероятно. Аз само за Best Frontline човек. Това саппорт е направил 11 000 хилинг. И ето, 15 лева съм. Скоро ще мога да играя компетки, само трябва да дигна 12 героя на 4 левел. Аз имам 1, 2, 3, 4 героя на 4 левел. И аз имам 4. 4 ли имаш? Касито ми е почти 4. Кинеса ми е 2. И така. После ще снимаме на компетитив, като си дигна. И това ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте лайк, абонирайте се и до следващия път. Чао!